В сърцето на всяко домашно печиво е любовта и София Мел – брашно, на което можеш да разчиташ. Здравейте, аз съм Петя Дикова и благодаря на LadyZone за поканата да разкажа за 5 профила в Instagram, които са ме впечатлили. Ха-ха! Аз дори нямам Instagram! Ще се опитаме в следващите минути да направим нещо, което не е правилно до сега в тази рубрика, а именно човек като мен, който няма профил, ще ви кажа защо, да разкаже за онези 5 профила, които са го впечатлили. Моята лична причина да нямам Инстаграм е, че не ми се влиза в това състезание по щастие. Имам Фейсбук, с който съм много щастлива. През годините така и не можах да се припозная с ценностите на Инстаграм. Аз вярвам в други неща. Там има твърде много целофан, твърде много фалш. Но много добре си спомням, когато Инстаграм тръгна преди 12 години. Тогава от Фейсбук разбрах, че има такава мрежа. Мои приятели в чужбина ми казваха: "Ей, тук не си ли на Инстаграм?" Не, не съм. Първата картинка, първата снимка, която бяха качили, беше снимка на куче. И даже си спомням, че първоначално е трябвало Инстаграм, което от Инстаграм и Телеграм, Инстаграм, да се казва коднейм. Започваме с Бейонсе. Виждаме, че тя има 284 милиона последователи. Това се вижда и с невъоръжено око. Но вижте колко профила следва тя. Именно! Zero! Това е Бейонсе, Queen Bee, кралицата Bee, която наистина ни показват като истински трендсетър, че вие 300 милиона може да си ме следвате, обаче аз няма да последвам дори собствения си мъж. Друга история, която ми е направила впечатление през годините, това е случая с Дженифър Анистън. Много добре си спомням, когато прочетох, че тя е против Инстаграм, по сходни на моите причини, защото и се струва фалшиво и защото няма намерение да прави филтър на лицето или на ежедневието си. Обаче в един момент, преди точно 108 поста време, се е пречупила по някаква причина. Но това, което запомних, когато тя стартира своя Инстаграм, е, че прочетох от световните агенции, че за 24 часа тя е събрала над 9 милиона последователи, само защото започна с тази снимка и за мен тя остава в историята като една от най-впечатляващите истории на така бързо и съвсем убедително навлизане в дебрите на борбата за лайкове. Ако имах Инстаграм, това, което бих следвала е Tiny House. Гениално! Това е терапия в телефон. Гледайте сега каква фиеста за сетивата. Мъничка къщичка, той е даже тази е бяла спретната къщурка с две липи отпред. Ето, какво повече? Това е моя вкус, това работи за мен. Ето, с часове мога да се взирам в тези картинки, но понеже нямам това време, това е една от причините да се радвам, че нямам и Инстаграм. Може да се каже, че моето присъствие в Инстаграм е задочно и то е през любимите ми хора. Започваме с мама. Нейният профил има всякакви постове. На моменти комични, на моменти трагикомични. Знаете, че поколенчески децата винаги имат своите възпитани забележки към това как родителите им ползват социалните мрежи. Но аз се гордея с мама, защото тя си има лоялна аудитория, споделя си с нея каквото я вълнува. Поста, който бих ви показала, е една наша снимка. Това е снимката ни от детството. Така опит за ремейк от фотосесия на Диляна Флорентин. Сега между снимките има може би 20-тина години разлика. Мама е написала: "Едно време Пипи се облягаше на рамото ми, сега аз на нейното." Аз мислих, че живея с поет, а той и родител поет си имам. Избрах да завърша с една от любимите ми снимки. Пост на Илян. Посланието към снимката е: "Има и дни, в които никой не плаче. Няма безразборно пръснати и части от 7 конструктора по пода, няма сироп по възглавницата ми, кекс по седалката на колата, пръчка и кестени в мивката." Тогава изглеждаме така.
Много уважавам всички, които харесват Инстаграм. Просто най-хубавите моменти ги пазим за себе си и много рядко изваждаме фотоапарата, телефона или камерата, за да не ги развалим. И затова бъдете здрави и се обграждайте с онези профили, които на вас ви носят щастие и удовлетворение, а пък ако някой го интересува аз какво правя, Фейсбук е моето място. В сърцето на всяко домашно печиво е любовта и София Мел – брашно, на което можеш да разчиташ.